аз съм човек, който така видимо се отличава от хората в този свят, с това, че се придвижва с инвалидна количка. Живота ме срещна с хора, които ми показаха светлината и смисъла на живота, защото до този момент аз наистина нямах смисъл на живота. Борбата ми беше дали да живея или да умря, като много по-често си мислех за самоубийство и те ми подариха Библия. Това беше началото на моята промяна. Това беше старта на новият ми живот. Трудно ми беше да повярвам, че съм грешна, Иване. Защото аз бях само на 10 години. Това, което бих аз казала на човек, който ме попита, че единствената надежда и че това, което може да промени живота му, сега не казвам Бог. Има хора, които в страданието цял живот обвиняват другите около себе си, цял живот считат, че някой друг им е длъжен и виновен. Аз не знам дали мога на такива хора да помогна. Добрият самарянин прави това, което може. Той не прави нищо, което е свръх силите му. Аз мисля, че не трябва да се помага единствено на мързеливи хора. И това, което последния път направих, е, че просто питах човек как се казва. Митко, още помня името. Защото, примерно, аз когато работех към А1, аз бях най-добрата в екип. И всички ме питаха как правиш ти тия сделки. Ние не можем да направим по една, по две. Ти правиш 12, 13, 15. И можеш да работиш. Защо да няма това, че си инвалидна количка, какво ти пречи да работиш? Има толкова много работа. Това, което аз искам, е църквата да е достъпна. Когато дойде времето да имаме тази среща на тази трапеза, която очакваме в небето с Исус, много хора ще отпаднат, но той покани слепите, немите, кучи. Той казва, отидете по улицата и доведете при мен. Слеп, ням, глух хора, които са точно с специфични потребности. Ако в една църква няма човек с увреждане, тази църква няма никога да бъде свидетел на чудото на изцеление. Може да съгласиме това, че си мечтаем за това църквата да бъде поне една идея малко по-достъпна. На целия свят не мога да помогна, но на един мога, със сигурност. Каквато и ситуация да е човек, на един човек може да помогне. Така че да помогнем на един човек. А това, което трябва да увеличим, е прошката. Защото в семейството най-много си грешим един на друг. Вътре в мен идва някакъв така бунт и гняв, когато се говори лошо за българите. Не, българите са много добри хора. Здравейте, приятели! За мен е чест и удоволствие днес да ви запозная с един от най-ценните хора, които някога съм срещал в живота ми. Живота така ни срещна по една ужким случайност покрай работата, но всъщност основната ни така взаимодействие, което се случи през годините, е свързано с платформата Двете лепти, не знаете платформата за дарение, която сме говорили друг път, където Ади е един от основните действащи лица, всъщност реално погледнато тя поема основната грижа за така наречените самаряни, които създават кампаниите в нашата платформа, съответно менажира и помага за много от даренията и всякакви въпроси свързани с платформата. Тя също така ни помага по различни други инициативи и проекти и просто замислих, нали, първо формално повода да направим този запис беше именно Двете лепти, обаче после си казах, днес в YouTube пространството, още в интернет е пълно с хора, които правят всякакви интервюта на всякакви известни, популярни личности, знаменитости и така нататък. И си замислих дали пък няма да е страхотно, ако започнем така да канят от време на време хора, които не са толкова популярни, но според мен по нищо не отстъпват като ценност, като полезни, въобще и смислени неща, които бих могли да споделят с мен и оттам вече с цялата аудитория. Така че, Ади, след това введение, ти казвам, добре дошла. Ако искаш да се представиш така с няколко думи самата ти. Здравей, Иване. Ти знаеш, че в началото бях малко скептична към това интервю, защото преди години съм участвала в много телевизионни интервюта и считам, че това не е било от голяма полза за хората. Но знам, че когато човек е социално активен и иска да хората около него да бъдат такива, няма начин да се скрие или да избяга от тези неща. Да каже нещо повече за себе си, да представи това, което е в сърцето му.
Така че се съгласих за това интервю и се надявам наистина да бъдем от полза на хората, които ще ни гледат. Това ми е целта. Тези, За които което много ти благодаря, наистина. Това беше добро уточнение, че всъщност имаше така една идея малко да те убеда. Така че благодаря за това, че се съгласи наистина. И се надявам наистина да бъдем полезни с това интервю. За себе си какво мога да кажа? Аз съм човек, който така видимо се отличава от хората в този свят, това, че се придвижва с инвалидна количка. Това аз не го считам като моя така индивидуална черта, но просто хората ме запомнят много по-лесно, като кажат, ади на инвалидната количка. А иначе аз бих искала да се представя като човек, който е щастливо мъжен, има най-добрия съпруг, най-добрия мъж, който мога да срещна в този живот. Щастлива съм, че имам семейство, което обичам и работа, която работя с удоволствие. Нищо особено, 25 години живея в София и нещата, с които се занимавам, ми доставят удоволствие и ме удовлетворяват. Това е с няколко изречения за мен. Супер, супер. Аз напълно потвърждавам това, което сподели за съпруга си. Въобще, аз вярвам, че вече зрителите усещат така скромността, която лъхаш по принцип. Аз наистина съм един от хората, които съм силно впечатлен от това, че въпреки това, което сподели за инвалидната количка, ти си един от най-позитивните хора, които някога съм срещал. Така най-оптимистичните, може би трезво мислещи, ако щеш, много така, смисъл, много ясен контраст се получава, особено в общество като нашето, което колкото и по-добре да живееме и материално да сме по-добре, ако щеш здравословно, ако щеш средната продължителност на живота да се вдига и така нататък, ние сякаш все още оставаме все недоволни, все мрънкащи, оплакващи се, без още да си даваме сметка всъщност какво имаме и какво живота ни е дал. В тази връзка, искаш ли така просто някой изречение да споделиш как стана всъщност целият инцидент, въобще цялата случка, как си отраснал като дете и въобще така с няколко думи, как ще успя да минеш през този все пак тежък период на осъзнаване и да стигнеш до днес? Ами това беше много отдавна, преди близо 50 години. Заболяването, това е вирусно заболяване от рода на менингитите. Заболяване, което просто за часове можеше да ми вземе в живота, но някой някъде е имал друг план за мен, така че не само, че беше запазен живота ми, аз се надявам, че живота ми е пълноценен не само за мен, но и за хората около мен. Бях 10 годишна, когато се разболях. Трудно минах. Не мога да кажа, че е било лесно преминаването ми от етап на едно съвършено здраво дете, което дори не ходеше, а подскачаше, когато се движеше. Това беше начинът ми на ходене. Да подскачам от крак на крак и в един момент да бъда прикована, абсолютно прикована от кръста надолу в легло. Така че не мога да кажа, че ми е било лесно. Месеци наред ежедневието ми беше в плач и сълзи. И в един момент просто живота продължаваше и аз продължавах да живея с надеждата и с очакването, че се случи някакво чудо и аз да скоча и отново да тичам и да ходя. Но така или иначе това чудо тогава не се случи и човек свиква с ситуацията, в която се намира, за да може да продължи да живее. Така че не мога да кажа, че е било лесно. Разбирам хората, които при инцидент или при някаква друга ситуация получават такива травми, за да бъдат на инвалидни колички или приковани на легло. И знам, че не е лесно. Ако някой каже, че е лесно, не бих му повярвала. Определено. Това, което на мен ми помогна... Това на 10 години, нали така? Точно на 10 години, да. Смята и това де факто ти първа деца вика, нали, за живота, нали? Абсолютно една тинейджърка, дива и щастлива. Така, това, което на мен ми помогна да излеза от тази ситуация, беше след много години. Не мога да кажа, че е било след година, след 2, след 3, след много години
Аз продължих да живея, продължих да уча, защото аз се разболях, когато бях 4-ти клас, завърших 8-ми клас, завърших икономически техникум в Луковит, това е специализиран техникум за хора с увреждания. И прибрах се на село и след така известен период на бездействие започнах работа, започнах да уча в Благоевград в университета. Живота ме срещна с хора, които ми показаха светлината и смисъла на живота, защото до този момент аз наистина нямах смисъл на живота. Борбата ми беше дали да живея или да умра. Като много по-често си мислех за самоубийство и много по-често си мислех, че животът е абсолютно безсмислен в ситуацията, в която се намирам, защото аз съм неполезна за другите около мен. Една тежест. Винаги съм считала, че човек, който е в ситуацията, в която се намирам аз, е просто тежест на близките си. Така че един така щастлив ден имах шанса да срещна хора, които познават Бог и са имали лична среща с Бог и те ми подариха Библия. Това беше началото на моята промяна. Това беше старта на новият ми живот. На колко години си била студентка ли там? Какво каза? Ами, вече бях около 20-21 години. Тоест ти си имала едни период от 10 години, в които си по-скоро била клоняща към безнадежност, към отчаяние, към такъв тип мисли. И мога да кажа абсолютно така 100%, че всеки ден ми беше на ръба на живота и смъртта. Вау. Така че това е, което промени живота ми. Просто когато... 10 години си била в така мрачната сянка, така да кажем, и изведнъж сещаш някакви хора, те ти подаряват Библия и някакси ти присветвали. Как точно се... И пак беше някакъв процес, който по-дълго се разви. Това не е светкавица, която поне при мен не беше така. Тогава, когато ми подариха Библията и ми казаха, че има жив Бог, аз го приех много скептично. Аз не съм човек, който се доверява просто на думите на някой друг. Така съм изградена, че трябва да мине през мен, през сърцето ми, през умът ми. И тогава започна един диалог между мен и Бог, започна един спор между мен и Бог, започна време на опитване, дали това, което го пише в Библията, важи за мен, е истина и дали Бог е реален. Така че мисля дълъг период, в който не знам, само на Бог не му омръзна от моите спорове. Защото всеки човек би се отказал да отговаря на моите въпроси, на моите спорове. Само Бог няма да му омръзне. И не му омръзна. Така че след един така дълъг период, може би на година и половина, аз вече имах пълната увереност, че живота добива смисъл и се осмисля за мен само единствено, ако се доверя на Бог. Wow. Не беше този период, не беше лесен също. Винаги е много така, поне за мен е едно от най-вълнуващите неща в живота, да наблюдавам как живота някой се трансформира, буквално точно както ти го описваш. Как от отчаяние, от безнадежност, от постоянни битки в ума, човек просто виждаш как, ти кажеш дълъг период, година и половина на фона на целия един човешки живот, нали? Не е чак толкова много, но това е един период, в който част от тебе се бори да приеме нещо, да не го приеме, може би изглежда твърде хубаво, за да е истина, искаш да си убеден, че наистина няма да се самозаблуждаваш и да се самозалъгваш. Нали? Аз определено като човек, който те познава, мога да кажа, че не си от хората, които просто е така с лека ръка съгласяваш за нещо. Така. Да, трудно ми беше да повярвам, че съм грешна, Иване. Защото аз бях само на 10 години и считах, че нищо лошо не съм направила в този свят, на никой не съм направила нищо лошо. И това, че когато някой ти каже, ти си грешен, покай се, много е странно. Много е странно, защото едно 10 годишно дете счита, че няма грях. И на мен това ми беше най-голямата борба, да приема, че съм грешна, за да си искам прошка от Бог. В интерес на истината, без да познавам Бог, аз го обвинявах за ситуацията, в която се намирам.
Мисля, то е нормално, когато един човек си изглежда ощетен спрямо повече други хора, си кажеш, добре, от какъв, що пък на мен се случи, нали, що точно аз, нали. Това, което искаш да кажа, че в един момент идват някакви такива мисли, че едва ли не, понеже ти си била по-грешна от другите и затова Бог едва ли не, съдбата по някакъв начин те е наказала заради някакви такива неща. Това ли си се борила? Абсолютно, да. Аз не считах, че съм направила нещо лошо, за да имам такава съдба и да ми се случи такова нещо на една възраст, която това е абсолютно крехка възраст, която наистина едно дете не може да направи кой знае какви големи грехове, за да бъде наказано, да бъде парализирано от кръста надолу. Добре, ти от днешна перспектива, как би обяснила, да кажем, ако срещнеш сега 20 годишна жена, която има твоя път, примерно 10 години, преживява някакъв инцидент, става нещо и тя се бори с това, че ценно е по-грешна или по-наказана. Мисля, какво би помогнал, какво би обяснила? Много е лесно. Всъщност това е най-лесното, което мога да кажа на един човек, който е претърпял ситуация подобна на моята. Просто защото когато човек мине по такъв път, той след това е някакси трасиран и може да даде съвет, който да бъде адекватен за хората в подобна ситуация. Това, което бих аз казала на човек, който ме попита, че единствената надежда и че това, което може да промени живота му, сега не казвам Бог, защото много хора използват думата Бог. Това е Господ Исус Христос, живия Господ, това е Сина на Бог. Исус Христос, когато ти се обърнеш към Него и не да се покаяваш за грехове, а просто да го приемеш, защото греховете всъщност ние и сега си ги вършиме, след като сме повярвали и сме приели Исус Христос. Аз всеки ден се боря с неща, които считам, че са неправилни в моя живот и си искам прошка. Но това е да приемеш Исус Христос в живота си и да позволиш Той да променя живота ти. И да имаш опитности с Него. Просто да имаш опитности в ежедневието си всеки ден. Да видиш, Той е благ, добър, че е добър Бог. И затова казвам, че Бог като цяло, това е едно събирателно, за мен е важно взаимоотношението с Господ Исус Христос. Това е, което промени моя живот и вярвам и съм убедена, че само Господ Исус Христос може да промени живота и на хора, които изпадат в такава ситуация или каквато и да е друга ситуация. Не е казано, че това е най-трудната ситуация в живота, когато един човек, примерно, се парализира. Има и други трудни ситуации. Аз за себе си отчитам, че някои неща биха ми били много по-тежки и приемам, че кръста, който аз нося, не е толкова труден, колкото могат да има други ситуации. Вау! Хората... Да, така. С такива изказвания просто не знам, човек. Иска ми се, ако има как да взема този отказ сега и да го пазя на възможно най-много хора, които наистина се депресират, чувстват се зле заради това, че някой ги изпреварял, примерно да вземе таксито преди тях или защото ги яд, че са си купили нещо на 50 лева по-висока цена, или просто знам ли аз поради каква причина. Значи това да дойде човек като тебе, който очевидно е преживял сериозен предизвикателство в живота, както не много хора преживяват, и въпреки това да кажеш, че всъщност това не е непременно най-лошото. Как може да предадем такъв начин на мислене на хората? В смисъл, имаш ли, или всеки трябва да си мине пътя? Как мислиш? В смисъл, как бих могъл да помогна на някой, който постоянно се оплаква и отчаива от нещо? Защото в крайна сметка всеки от нас нещо му липсва. Нали? Дори да имаме всичко възможно на света, пак все нещо няма да е достатъчно. Нали? Как смяташ, че може да помогнем на такъв тип хора да бъдат малко по-оптимистични, малко по-позитивни, да гледат на себе си не като едва ли не жертвата, която най-лошо нещо се е случило? Какво мислиш? Няма готов отговор. Всеки минава по различен начин страданието. Има хора, които в страданието цял живот обвиняват другите около себе си и цял живот считат, че някой друг им е длъжен и виновен. Има хора, които от това нещо не могат да изгледат през целия си живот. Аз не знам дали мога на такива хора да помогна, но мога да кажа, че когато човек вдигне погледа от своето си страдание, дигне погледа от своята си болка и погледне настрани, той ще види, че в този свят има много болка, много страдание и то на ниво, което е
много повече от това, което той преживява. И това не те удовлетворява. Аз не се радвам на това, ето вижте, има по-големи страдания от моето. Не, просто съм благодарна, че мога да се усмихвам, че мога да говоря, че мога да чувам, да виждам, че мога да се радвам на любимите хора, че мога да общувам с хората. И това, което не мога, отива на много, много, много заден план. И то почти не може да повлияе в живота ми. Така че това мога да дам като съвет. Ако вдигнеш погледа от себе си, не мога, ще видиш колко много неща можеш. И мога. Ади, ти неща, ако изподелиш, просто толкова държа да направим този запис, защото просто аз искам да го чуя, колкото се може целият свят, как да те чуе. Защото де факто ти в момента каза по един съвсем естествен, разбираем начин на ти знаеш, аз съм голям така привърженик на Виктор Франкл и логотерапията, който всъщност твърди, че де-факто смисъла на живота на човека винаги е извън мен и моето си. Тоест, намираме смисъла там, където е дали ще е някаква кауза, дали ще е някой друг, на който се посветиме и всъщност това, което ти описваш, де-факто е възможно как да кажа, не знам, по-висша форма на лекарство от това за собствените си проблеми, просто като решиш вместо да гледаш себе си и своето, да погледнеш на другия. Абсолютно, да, точно така е. И всъщност това така повежда разговор съвсем в естествената посока. Всъщност да те питам, това ли, как да кажа, смисъл, как става така, че един човек подминава страдащия, а друг човек не го подминава. Нали, знаеме прища с добрия самарянин, който свещеника минава, левита минава и накрая минава самарянин, който по това време е бил най-презираната част от обществото. Нали? И всъщност той не че прави някакви велики чудеса, той не го изцелява свръхестествено, нали? Дори ако щеш не полага и цялата пари, само става го на гостивничаря, нали, да дава някакви пари. Но в крайна сметка историята, нали, е записана и вече хиляди години, за нея си говорим постоянно. И всъщност какво мислиш, какво кара един човек да бъде добрия самарянин, а друг да не е стигнал до това място, в което да види този, който страда до него, или не знам, как става това? Добрият самарянин прави това, което може. Той не прави нищо, което е свръх силите му. Нищо, което е извън него. Той просто се спира, дава парите, които има в себе си. Ако той нямаше тия там 2 лепти или колко пари остави в страноприемницата. 2 динари беше, нещо 2 беше. Да. Нещо символично, малко, колкото да нахрани. В смисъл, този човек направи това, което е по силите му, това, което е във възможност. Но той имаше магаре. Печи човека на магарето. Имаше пари, остави пари човека да бъде нахранен. Така че от нас не се иска нищо повече, освен да направим това, което можем. Wow. Това, което не можем, става по свръхестествен начин, но затова ние нямаме никаква заслуга и слава на Бога. Слава на Бога, защото когато ние направим крачката, която ние можем, тогава наистина се случват неща, които са извън нашите сили, възможности и желания. Просто наистина се случват свръхестествени неща. Тогава могат да се помогнат и на много хора, и много хора да бъдат докоснати, на много хора да се даде надежда. Единственото, когато направим това, което можем. А за да направим това, което можем, просто трябва човек да излезе от егоцентризма. Да не мисли само за себе си, за моето, за това. Въпреки че аз за егоцентризма имам и едно малко такова по-различно мнение, че той е добър в една определена степен, защото ако не обичаш себе си, ти не можеш да помогнеш и на другия, не можеш да дадеш на другия. Трябва човек да обича и себе си, за да помага на другите, но когато отдели погледа от себе си и помогне на другия, тогава наистина се случват чудесата. Много добре го каза. Това ми хареса за гледна точка на егото. Въпросът е, че аз с вас се замислям, ако сега питаме 10 човека на улицата, дали са добри хора или са лоши, нали, почти е сигурно, че всеки ще каже, че е добър човек, нали, освен ако някой наистина е изпаднал в някаква голяма дупка. Въпросът е как да разбера аз, например, или някой за тая, че егото в мене не е преминало някаква, да кажем, здравословна граница. Тоест, и обратното пък.
по какви критерии да се ориентираме, че пък не се раздаваме твърде много, т.е. преминаваме някаква граница, в която ставаме едва ли не спасителя на света, без някой да много мире това, което казва. И всъщност Самарянина направи това, което можеше, това, което имаше налично, и всъщност то свърши достатъчно работа. Въпросът е в кой момент да се усетиме, как да намерим този баланс между здравословния егоизъм, да го кажем, и прекомерния такъв, който загубваме представа за хората около нас. Какъв съвет става? Не питаш въпрос, на който аз за себе си не съм намерила отговор. Лично за себе си този отговор го нямам, защото много често на мен ми се е случвало да пренебрегвам моите интереси, моето удобство, моя комфорт, много неща, които мога да кажа мои, за сметка на това на друг човек да помогна. В някои моменти това е било окей, било е добро, в други моменти това не е донесло добри плодове. Така че в това нещо трябва да има баланс и това случиме всеки ден. Не трябва да бъдем безумци, когато решиме да помагаме. Наистина трябва да го правим с любов, с доброта и когато виждаме, че става с лекота, просто ние го правим, то ти идва отвътре, ти го правиш и хората казват, ти какво направи? Ти кажеш, нищо не съм направил, това ти е естеството. В смисъл не е нещо, което ти коства прекалени усилия. Тогава разбираш, че е правилното. Но когато ти отнема времето от семейството, когато ти отнема времето от децата, 100%, нали, дори 90% е много, трябва да има баланс това нещо. Когато правим за другите хора нещо, ако пренебрегнем семейството, себе си, домът си, близките си, на никой не правим добра услуга. Тоест, ако започнем да усещаме някакви белези, примерно, че ставаме по-нервни, по-разразителни, дето казваш, усещаме, че загубваме фокус върху важните неща, може би това е добър момент. И обратното, ако пък си дадем сметка, че днешни технологии, например, сравнително лесно човек може да види колко часа е прекарал в социалните мрежи днес, тази седмица. И ако видиш, средно си прекарал по 3 часа на ден тази седмица, може би все още си далеч от момента, в който съкън да не направиш нещо за някой друг, нали? Точно така е. Да, точно така е. Трябва да има баланс тези неща и не е трудно. Ако отиде човек в крайности, дори добрите неща в крайности не са полезни. Да, може би тук аз се замислям сега, че не случайно е толкова важно с какви хора се обграждаме, защото в крайна сметка ти, когато имаш хора, на които можеш да имаш доверие около себе си, не би трябвало да им се разсърдиш и в двата сценария. Ако те потикнат и казват, я малко направи нещо друго, примерно, нали, за някой, или пък ти казват, човек, аз съм малко спри, аз се прибери, аз се наспих хубаво, вижте семейство. И в двата случая би трябвало да имаме хора около нас, които да могат да имат достъп до нас, да ни дадат сигнал, защото и двете крайности определено са добри, съгласен съм. Да, абсолютно така е. Така, аз на много близък приятел преди години му казах, ако продължаваш така, ти просто ще сипе здравето си. Това е очевадно. Не може от 24 часа ти 20 часа да работиш и да пътуваш от Македония до България напред-назад и постоянно да правиш нещо. Послушаме, когато вече беше здравословно и ми каза, беше права, ако те бях послушала на време, сега ми се наложи, казва, да принудително си взема почивка. Така че ние трябва да се грижиме за себе си, за близките си. Аз съм минала такъв период, когато в живота ми около мен бяха племенниците ми, човека, който обичам, съпругът ми, и аз бях в едно служение, в което много хора с увреждания трябваше да бъдат обгрижвани, и след време, след години, аз разбрах грешките, които съм допускала, като натоварвала деца за неспецифични неща за тях, или пък съм натоварвала човека, който обичам, с неща, свръхсилите му, така че трябва да има баланс. Няма начин. Ако искаме да бъдем полезни на хората около нас и на себе си, трябва да има баланс. Нещата. Добре, много интересно. Не очаквах точно в тази посока на разговора, но може би... Аз също. Много странно. Давай друг въпрос, да не отклещаме от тази тема, че тя е дълга. Добре, в тази връзка с създаването, още само нещо сега те питам, и Живко го питах миналия път. Как би отговорил на човек, който каже, примерно, така правим някаква кампания за някой? Било то мъж, жена, дете, семейство. И идва човек и каже, виж какво, той сам си виновен за съдбата и за живота, където е стигнал. За да стигне до тази точка, по всяка вероятност се взима грешни решения,
не е поема отговорност, така нататък, така че от какъв взор да му помагам сега, като крайна сметка той да се оправя. Какво би отговорил на подобен тип предизвикателство? Аз мисля, че не трябва да се помага единствено на мързеливи хора. Иначе всеки един човек, и като казвам не трябва да се помага, това не е абсолютизъм. Просто мисля, че човек, когато е мързелив, дори да му помогнеш, дори много пари да му дадеш и милиони да му дадеш, той ще ги просто пръсне и няма да има никаква полза от тази помощ, която ти му правиш, примерно финансова, защото 2 лепти главно е финансова помощ за хора, които са в нужда в момента. Да. Иначе човек може да изпадне. Аз познавам хора, които са имали бизнеси, които са имали фирми, които са имали положение в обществото, били са журналисти, били са собственици на големи фирми и в един момент тези хора попадат в домове за възрастни хора, буквално в домове за инвалиди. Така че на всеки един човек в този свят, в този живот може да премине през нещо и това не е защото той е направил нещо лошо или защото не е знаел как да работи с парите си. Просто се е случило. В живота се случват и лоши неща, както има ден, и нощ. Да, разбира се, и на добри хора се случват лоши неща. Така че за мен има ли човек и той достатъчно смирен ли е, за да поиска помощ, за да застане с лицето си, с името си и да каже хора, аз имам нужда от 3000 лева, от 5000 лева, от 100 000 лева за лечение. Няма значение сумата, трябва да се помогне. Аз съм против мързела. Много мразя мързела. На мързеливите не ме карай да помагам. Всъщност това, което казваш, много ми хареса, защото според мен всеки човек трябва да реши сам за себе си кои са неговите критерии. Сега да кажем, ти като един наистина много активен човек, който не се щади, така да се каже. Ако видиш някой, който по цял ден се шляе, мрънка и само се оплаква, нали, макар че колкото те познавам, и дори тогава би помогнала, но може би ще е малко по-така зорно, малко по-насила. Нали. В крайна сметка сме призвани да даваме с радост, понеже радостта е това, което променя цялата история. И в този смисъл, може би, да, наистина ти си прав, че всеки за себе си трябва да реши кои са нещата, които биха отнели от радостта му, ако даде. Въпросът е, че има толкова много възможност в днешно време да се помага, че според мен е доста така наивно, да не кажа лицемерно, да се каже, аз няма къде помогна. Нали? Дете вика, дори ако само човека, дори да мрази хората, може би обича пък котките или пък кучетата, или смисъл има толкова фундация, там за гората, дървета. Реално погледнато, даването като част от нас е нещо, което също самите нас изцелява. Много ми хареса това, че не каза в прав текст, трябва да се помага на всички, на всеки, защото това е реалността в крайна сметка, не всеки. Защо съм лицемерка? Да, при условие, че когато видя здрав и прав човек на улицата да проси, аз първо го питам, искам да му дам нещо за ядене. В смисъл да му купа баничка или когато той ми откаже, аз няма да му дам моите 2 лева. Въпросът е, че нали, сега не казвам всеки човек да го правиме, но това, което аз на себе си, например, напоследък се провокирам при среща такива хора е да ги заговоря, бе. Тоест, да не реша предварително, той е част от мафията, те ще вземат пари, той е дикъв си. Мисля, кой сам ще да знам наистина какво се е случило? Ако обаче аз го заговоря този човек и той примерно иска веднага пари, ако не си тръгва, да си тръгва жив и здрав. Обаче много пъти такива хора, като заговориш, ти виждаш, всъщност те дори много по-важно им е това някой да им обърне изобщо внимание, дори да ги заговори. Иначе наистина досадно, особено аз, нали, като шофери ми на светофарите спрат, нали, искат някакви пари и някакси аз знам, че нямам време с този човек, имам буквално 10 секунди, нали, и в този момент ти казвам, добре, сега ако му дам 1-2 лева, ако ми се търкалят някъде в скоростния лост, и това, което примерно последния път направих е, че просто питах човек как се казва, Митко, още помня името, и просто мислям, че особено общество като нашето, дори много ми беше интересно преди години, като нали, гледаш разни филми, американски, военни или някакви други, виждаш как нали, за тях е много важно да разберат как се казва човека, нали, как се казваш. И аз какво значение как се казва, нали. Обаче всъщност, когато питаш някой как се казва, ти всъщност показваш, той е уникален. Той не е, както Франко казва, много павел от целия паваш, няма друг от този Митко на тази земя. И просто да ми, че дори някой път, дори да бързаме, дето кажеш
много ми харесва това, колкото време разполагаме, с каквито ресурси имаме, толкова. Това е положението. Ние не можем всеки това да спираме, да убиваме и да спасяваме всеки, нали? Но в тия 10 секунди аз пак бих могъл да задам някакъв въпрос, да го погледна в очите този човек, да му кажа една дума, която, знаеш, не може път да промени. Абсолютно, да, абсолютно съгласна съм. Ако човек го прави това с радост и с удоволствие, окей, да. Да, много важно човек, как се казва, наистина. Аз съм имал случай, когато питам ангели как се казва, защото идват при мен, примерно 2 момчета и ме вдигат на ръце, за да премина през една ледена парзалка и ме оставят на персийския килим и изчезват. И аз викам подир тях, спрете, кажете имената си. И знаеш ли, най-интересното, че едно от момчетата се казваше наистина ангел. Защото аз казах, вие дойдохте като ангели при мен и ме вдигнахте и ме пренесахте през целия този сняг. И аз дори имената ви не знам. Така че да, имената са много важни. Дали да се молиме за тези хора, защото са поискали 2 лева от нас или защото са направили нещо добро за нас. Съгласна съм, Иване, с тебе, да. Вау, страхотна история. Да, беше много давно, преди повече от 20 години. Да. А нещо искаш да споделиш във връзка с така наречен израз, нали, хора в неравностойно положение? Смисъл, защото нали, много се говори за това, нали, как нали, аз лично отстрани погледнато ми се струва сякаш, че обществото ни малко по малко ставаме доста все по-нормални, така да се каже. В смисъл, все по-малко коли виждам да паркират на места, които са предвидени за инвалидни, нали, места. Така виждам, че има сякаш скоро пътувах, рядко ползвам град транспорта, ама веднъж реши да така напук да отида дори извън София и се качих в рейса и бях удивен как всъщност първо, нали, рейса е хубав, това на ръка, шофьора беше, нали, с риска, с такова, имаше човек в на количка на спирката. И той самия рейс беше тия, които са най-по-новите, които има такава платформа. Той спря, автобуса слезе, там разпънах какво трябва да разпънах, качи се човек и продължи. И аз се почувствах толкова добре и си казах, вау, има някакъв напред, но предполагам, нали, оптимизъм в мене виждат такива хубави неща, но предполагам много предизвикателства още, които хора като теб така им е трудно да... Нямам смисъл, искаш да споделиш нещо в тази посока, някакъв призив или нещо, ако сега да кажем дойде президента или някой министър, какво би му казал в тази връзка и въобще? Да, преди години една организация за хора с увреждане направи предизборна кампания с всички кандидати за кметове, за там такива на високи постове, да седнат на инвалидна количка, просто за един час, така да се подвижат из София. Това е много добър експеримент, защото ти виждаш, наистина има огромна промяна. От 20 години сам има огромна промяна в тази насока, но нещата в България законово тръгват окей, в смисъл законови нещата са окей, но когато стигне до изпълнение, нещата клуцат. Примерно, аз живея тук на кръстовището на Стин Деличков и Сливница и искам да се движа по тротуара, не искам да се движа по платното с инвалидната количка. От едната страна тротуара е скосен. Качвам си се спокойно, стигам до другия край на тротуара, бордюра е 60-70 см. И трябва да се върна. Изпълнението ни куца и разбира се, много неща свързани с хората с увреждане могат да споделям, но не мисля, че сега е мястото. Но на хората, които са на власт, не искам да им давам съвети, просто искам така, някъде четах преди години в някакъв американски град, отива човек на инвалидна количка и бил впечатлен от това, че навсякъде той може да отиде. В банка, в учреждение, в кметство, навсякъде. Той попитал, ма как така? Тук колко човека с увреждане живеят? Сигурно имате много хора на инвалидни колички. И те казали, не, нито един, но ние след време ще станем на 80, на 90, на 100 години и няма как да не използваме. Да, и когато човек мисли с перспектива, той прави нещата да са удобни за всички. Така че хората с увреждане не са някаква част от обществото, което трябва да бъде изолирана, скрита, трябва да бъдат част от обществото и да бъдат абсолютно във всяка една сфера. И това е, което мога да споделя. Просто наистина законовите рамки, ако се изпълняват по правилен начин, нещата са окей. Иначе съвети не бих давала. Да, когато стана на това ниво, че аз съм много пъти казвала, че много лесно отдава съвети, но когато се стигне до изпълнение, нещата стават по-трудни. Ами аз затова ми харесва да питам хора като тебе, защото очевидно имаш този подход и мироглед, в който наистина виждаш своите ограничения и си наясно, че всъщност отстрани нещата изглеждат много лесно, но като влезеш там става доста по-различно.
И това въжи и двете посоки, в смисъл как един политик е добре да седне на инвалидна количка, така един човек в такава количка пък е хубаво да наясно, че пък нали, дори да бъде най-добрия ангел, да се вика, дойде политик, той е част от една голяма система, която не става в един миг, нали така. Абсолютно, да. Тоест, ти имаш предвид, че за хората с увреждане може да се направи много за това да се чувстват полезни и да им се създадат някакво да. Аз сещам сега, например, че всъщност един от големите проблеми, че когато човек трябва само да избере или да има ТЕЛК, който да получава средства от държавата, или да се откаже от него и да работи. Тоест, няма как, ако не искаш да работиш официално, не на черно, няма как... Не, няма такова нещо. Аз имам ТЕЛК с 100% увреждане на ВИК и след това се явих на втори ТЕЛК, който ми даде право за работа според възможностите и способностите ми. Значи вторият ТЕЛК ми дава право според възможностите, образованието и способностите. Тоест може и така. Абсолютно. Аз преди години се опитах да помагам тук на две момчета, които можеха да работят много неща според мен, преди градинари ги бях завел, и да почнаха да работят, само че се оказа, че няма как официално да ги назначат заради телковите. От самото начало, защото аз и на село съм живяла и съм работила. Аз един ден си говорихме с тебе какво ли не, от шиене на мукасини до плет. И още от самото начало аз си промених телка. Просто настоях, те нямат право в момента, телкомисиите нямат право по закон. Закон им забранява да пишат без право на работа. Това, което трябва да се пише, е според образование, възможности и условия. Защото, примерно, аз когато работех към А1, аз бях най-добрата в екип. И всички ме питаха, как правиш ти тия сделки? Ние не можем да направим по една, по две. Ти правиш 12, 13, 15. И можеш да работиш. Защо да няма това, че си инвалидна количка, какво ти пречи да работиш? Има толкова много работа, която не може да се работи. Тоест ти би насърчила хората в твоето положение да търсят възможности за работа? Абсолютно. Другото те води до безделие и до... Да. Абсолютно. А за работодателите какво би казала? Много са малко, които така приемат. И то защото един закон, който преди години беше, че по-трудно се уволняват хора с увреждания, този закон все още е факт и хората се притесняват от гледна точка, че ако назначат такъв човек, след това трудно ще го уволнят, ако не се доволнят. Да. Така че там има вече и законови неща, но разбира се, защо, какво пречи на един човек сега възможности с компютъра и с този интернет са толкова много за работа, че абсолютно. Познавам хора, които са перфектни с английския, значи те са преводачи, коректори. Познавам хора, които дори и с ръцете не могат, и ръцете са им засегнати, но на компютъра редактират, коригират, коректори са. Така че може. Супер. Но така да се замислим, ако правилно те разбирам, че всъщност дори не е толкова самата материална база, ако щеш, колкото самия начин на мислене в хората, ако се подобри към посока на това да не се сравняваме, то дори не е само дали един може да ходи, други не. То сравнението при нас е по семейство. Това кола караме, какъв телефон, каква жена е, женери сме, не сме. Тоест в един момент, ако започнем да се оценяваме и други, без значение дали сме по-образовани или по-малко, по-изглеждащи еди как си, може би наистина това ще окаже ефект върху следващите решения всъщност. Абсолютно. Ако човек има идеята в ума си за утрешния ден, за след години, не мисли само за днес и сега, нещата ще са в правилната посока. Не е трудно. Да. Има ги примерите. Няма да откриваме топлата вода. Но има. Аз виждам, че има добри неща, които се случват в тази област. Това не касае само за хората с специфични потребности. Това касае и майките с деца. Това касае много възрастните хора. Различните хора. Това е. Да. Ти знаеш, много един от проектите, които заедно се работваме с теб, това е за златните хора. Именно дори не толкова да намираме хора, които да се грижат за възрастните хора, колкото да почнем да си променяме мисленето, че всъщност възрастният човек, той не е товар, той не е бреме, напротив, той е огромно богатство. Де факто това, което сме днес, това, което имаме днес, го дължим на поколението преди нас, крайна сметка. Абсолютно. И това, който каза, за уникално. Няма вика нито един, обаче.
Добре, а я тогава те питам един така по-щекотлив въпрос. Като съм тръгнал за съвети, те питам. Как се чувствала, нали, защото все пак ние тебе двамата сме част, така били много години от и сме, нали, сме твърде от евангелската общност, протестантската общност в България. Мисля, че в църквата, генерално говорейки, все пак отношението е малко по-различно, да знам, в смисъл, и съответно как мислиш, че би могло да се подобри, пък поне самата църква да има така, да знам, едно християнско отношение към различните. Това, което аз от своя опит казвам, това, което аз искам е църквата да е достъпна. Това е нещо, за да може един човек на инвалидна количка да влезе в църква, тя трябва да е достъпна. Това е първото. Ако тя е достъпна, аз не считам, че човек, който вече е част от християнско общество или посещава църква, трябва да изисква към себе си някакви по-специфични грижи. Аз отивам в църквата не за да някой да ми направи комплимент или някой да се опита да направи нещо. За мен аз отивам в църквата да се срещна с Бог на първо място. И наскоро си мислех, че Исус, когато дойде времето да имаме тази среща на тази трапеза, която очакваме в небето с Исус, много хора ще отпаднат, но Той покани слепите, немите, кучета. Той казва, отидете по улицата и доведете при мен. Слеп, ням, глух, хора, които са точно с специфични потребности. Няма значение дали е на инвалидна количка или има някакъв друг проблем човека. И това, което аз за себе си давам сметка, че ако в една църква няма човек с увреждане, тази църква няма никога да бъде свидетел на чудото на изцеление. Wow. И това е много жалко. Wow. Ако има хора, които са специфични потребности в църквата, рано или късно те ще се срещнат с чудото на изцеление. Това е невероятно. Много, направо днеска много така приятно не изненадваш, ами така супер готини неща казваш. Ако няма в една църква, т.е. ако в една така средно голяма църква не се виждат хората различни така предизвикателства в здравословен смисъл в живота, то може би да, ти си права. И всъщност знаеш колко интересно, когато казва, че в една църква е важно да има достъпност за хора като теб, аз се зачудих всъщност дали физическият преобраз на недостъпността не е реално емблема на това, което всъщност е извън физическото. Тоест, ако аз в моето мислене искам да кажа такива хора, би следвало в естественото, в материалното това да се види, нали така? Абсолютно. Абсолютно, да. Точно така. Ако в моята църква има 200 стъпала и няма една елементарна платформа, примерно, или да кажем асансьор, който да може да се ползва или нещо друго, то може би, възможно е, нали, нека сме се пак снисходителни, някой път хората наистина, когато не са в една среда, те не се замислят. Ако нямаш роднини, близки и познати, обаче рано или късно някой ще се появи, някой ще каже. И големият въпрос дали в този момент ще направим, че сме го чули или ще се засилиме. И всъщност, като се разсъждавам, де-факто, да, всъщност ти си прав в църквата. Може би, и аз се замислям, че ако си мечтава за нещо за църквата, не само пространство, по принцип. Аз не ги да ти кажа на Да, това става дума и за православната църква. Аз бях близо тук до храма на Света Троица, там също не мога да вляза, защото не е достъпен. Трябва само едно пракче на съвсем елементарна платформа, така че абсолютно не говорим, нали, говорим за място, където човек иска да отиде да се срещне с Бог, да се поклони на Бог, да си помълчи пред Бог или каквото и да е, да се помоли. Абсолютно. Да. Тоест, може да съгласим това, че си мечтаем за това църквата да бъде поне една идея малко по-достъпна. Абсолютно достъпна, аз си мечтая. Да бъде абсолютно достъпна. Да, Иване. Би трябвало един човек, независимо в каква ситуация, да може да отиде на църква. Да. И жалко, наистина е жалко, когато църквите не са достъпни за хората с увреждания. Аз даже бих продължил малко по-натам. Не само с увреждане, ами хора, които не са различни.
Нали, сега тук някой вече може да ме удари с нещо по главата, но различни във всеки смисъл, нали, както само модерно се казва сексуална ориентация, ако щеш етнос, ако щеш народност, защото нека сме сериозни. И в църквата и навсякъде проблемите си на расизъм и така нататък. Това е все проблем, който въпреки това обаче Бог продължава да обича църквата и обича да кани хората и да ги търси. И аз това вярвам и всъщност пак се връща това, което ти каза Самарянина, че той направи това, което можеше и това, което имаше. И всъщност това е причината да те покана да направим този запис. Примерно си казвам, чакай, аз имам някакъв тук YouTube канал, даже 2. От време на време правя видеа, че аз не ми косва кой знае колко да направя моята част. Да те покана да обсъдим тези въпроси. Не се знае кой къде как ще чуе в крайна сметка. Надявам се, това е моето желание. Да бъдем полезни. Не го правиме с самоцела така, просто да направим нещо, наистина го правим, за да бъдем полезни. Надявам се, наистина. Вярвам, че ще бъдем полезни. Защото един човек, ако е докоснат от това, което кажем и това го накара да се замисли за нещата, които чуе, е супер. Аз не искам да променям целия свят. Аз имам едно мото. Аз искам да променя, нали, не говоря дори за себе си, на първо място себе си, но да помогна на един човек. На целия свят не мога да помогна, но на един мога, със сигурност. Каквато и ситуация да е човек, на един човек може да помогне. Така че да помогнем на един човек. Това прозвуча като призив. Добре. Да. Добре, а нещо друго, за което мечтаеш и искаш да споделиш, сещаш ли се? Мечтая си за хубави неща. Мечтая си хората, които обичам да са здрави. Мечтая си да бъда наречена бабо от близките, от младите хора около мен, да има много бракове си, мечтая да има много деца. Мечтая си хората около мен да не мислят, че вярата в Бог е нещо, което абстрактно и те прави малко луд, а е една опитност и един живот, който те прави да се чувстваш щастлив, удовлетворен и осмисля живота ти. И си мечтая за милениума. Това е времето, в което наистина си мечтая за това време. Аз много странно може да прозвучи, защото нали, вече се разбира, че съм вярваща и че чета Библията, но аз никога не съм си мечтала за небето. Аз си мечтая за милениума. Мечтая си за времето, когато хора, животни, цялото творение ще живеят в хармония. За такива неща си мечтая. Такива мънички неща. Такива мънички, да. Добре, а като спомена семейства, деца, нещо в тази връзка, не знам, ти каза, че страхотно обичаш съпруга си, той наистина е страхотен човек, аз го познавам. Така все пак от твоя житейски опит и въобще взаимодействие с партньор в живота, кое мислиш, че така би, да знам, примерно сещам се, като става дума за здравния статус на населението, Айнщайн някога е бил казал, че едно от нещата, които мигновено ще помогне много за здравословно състояние на хората, е да се намали консумацията на месо. Той не е стигнал някаква крайно да не се яде месо общено, просто казва от всичките това, което знаме, ако това го намалим, ще има голям ефект. Та в този смисъл, ако го прехвърлим тази метафора към семейството и към брака, какво трябва да намалим там, за да може да има по-щастливи и по-удовлетворени семейства, например? Или по-добре чим, ако ти хрума, да знам. Може би в семейството, сега като ми задаваш този въпрос, първо ми идва на ум какво трябва да увеличиме, но задавайки какво трябва да намалиме, точно егоцентризъма. Това просто наистина напривам виста, сега ми идва в ума, че в едно семейство има ли егоцентризъм, не знам дали ще е добро за семейството. А това, което трябва да увеличим е прошката, защото в семейството най-много си грешим един на друг. Wow. Навънка човек може да си сложи изкуствената усмивка и да се направи на добър и човек, който те среща веднъж седмицата, може да мисли за тебе най-прекрасните неща, но в семейството ние сме истинските. И там най-много правиме фалове. Така че прошката. Някой беше казал, ако искаш да разбереш един мъж какво представлява, попитай жена му. Да, погледни жена му. Да. Така е. И обратното сигурно е валидно.
Добре, и това за проща, наистина страхотно. Не знам, човек, аз толкова полезни неща казвам днес, че мисля, че достатъчно материал. Приключихме ли? Ако сме приключили, съм много щастлива. Да, мен ми се струваше, че цяло вечно ще бъде това разговор, пък това. Виж сега, добре, все пак за финал, нещо, което, не знам, нещо да кажеш за последно. Има ли бъдеще в България? О, как не? Разбира се. Тоест, спокойно може да кажем, ще да сме заедно от една фамилия на оптимистите. Ами не, ти си по-голям оптимист. Ти си по-голям оптимист, защото се опитваш да насочваш хората и мисленето им в посока, в която мислиш, че е правилно. Аз това не го правя. Признавам се. Аз оставям хората да си блъскат главите сами и те ще стигнат рано или късно до истината. Да, разбира се. Колко години мина от промяната? 40 години още не са минали, нали? След 89-та ли? Не. Така още няколко години и излизаме от пустинята. Наистина вярвам, че има бъдеще за България. Вярвам, че България е райско кътче. Го казвам с цялото си сърце. Сигурно няма по-красива страна от България, защото няма нещо, което да липсва. Дали море, дали планини, дали тучни поляни, всичко има България. Има добри хора в България, Иване. Аз съм много, как да кажа, вътре в мен идва някакъв така бунт и гняв, когато се говори лошо за българите. Не, българите са много добри хора. Просто има си период така, в който трябва за да падне старото, да се отърсим от старото и да влеземе в новите неща. Така че България, съм убедена, че има бъдеще. Хубаво бъдеще има в България, защото няма друг шанс, освен към добро. Вярвам, убедена съм. Винаги гласувам. Аз няма избори, на които да не съм гласувала. Аз не обвинявам политиците, защото политиците са такива, каквито ние си ги избереме. Трябва ние да търсиме наистина хората, които мислят за България като политици. Просто политическо мислене. Имали сме в България такива примери, които просто... Така че вярвам, че ще имаме пак и че България, още повече, че наистина вярвам, че заради нашето отношение по времето на Втората световна война към евреите, това не се пренебрегва с така... Не е пренебрегнато от Бог. Определено. И не е само това, и много други неща. Абсолютно. Няма Василевски, нещата, които ни е завещал, нали? Да не правим разлика. Имаме хубаво завещание, хубаво минало, на което може да стъпиме. Това, че преодоляли сме робското мислене и трябва да преодолеем наистина още няколко години. 40 години е пътя. Още малко битка се съгласим. Още малко, да, вярвам в това нещо. За България има бъдеще. Вау, страхотно. Ами да ти кажа честно, след разговори като този, аз още повече вярвам. И много се надявам и вярвам, че хората, които ни слушат, ще ни гледат, също ще се дигна нивото на вярата и на оптимизма. Така че много ти благодаря за времето, което отделихме. Наистина ми се стори, не знам колко време е минало, на мен ми се стори просто като един миг и ми се стори, че от толкова съществени неща, не знам дали съм казала просто една мъничка част от всичко това, което е съществено и важно, но искам хората, които ще чуят това интервю, да бъдат хора с бъдеще, с надежда. И ние да помогнем за това нещо. Амин. Съгласявам се с това. Ами да бъде, да. Страхотно, Ади, още веднъж ти благодаря наистина за времето, което отдели. И беше страхотен разговор. Благодаря ти. И аз ти благодаря, Иване.